Ще ви дадем точно време от Българския институт по метрология. ...24 часа. Слушате нощният осведомителен бюлетин на Българското национално радио, подготвен от редактора Димитър Пенков и Филип Данчев. Добра нощ, госпожи и господа. В началото по-важното от си миналия ден накратко. Разследващите работят по версията за убийство, след като телата на трима мъже бяха открити край бившата хижа Петрохан. На изборите през есента БСП ще издигне кандидатурата на Илияна Йотова за президент. Отделението по детска хирургия във Варненската многопрофилна болница Света Ана спира работа от 1 март. Днешният 3 февруари ще бъде неучебен ден в Плевен поради ниските температури и усложнената зимна обстановка. Върховният представител на Европейския съюз по външната политика и сигурността Кая Калас отхвърли призивите за създаване на общоевропейска армия. Индия ще спре да купува руски петрол, заяви американския президент Доналд Тръмп след разговор с премиера Нарендра Моди. Иранският президент Масуд Пезешкиян е разпоредил да бъдат започнати преговори за ядрената програма със Съединените щати. Ето и подробностите. Малко след като стана ясно, че началникът на софийския затвор Борислав Чорбански е поискал осъдения за наркотрафик Евелин Банев Брендо да бъде освободен предсрочно, министърът на правосъдието в оставка Георги Георгиев отстрани Чорбански временно от поста и разпореди проверка. Подробностите от Силвия Великова. След години издирване през юни 2024 година Евелин Банев се появи изненадващо с багаж пред вратата на софийския затвор. Месеци по-късно по негово искане бяха обединени трите му присъди за наркотрафик у нас в Румъния и в Италия. Така той започна да търпи наказание от общо 10,5 години затвор. Искането на Чорбански от миналата седмица. По него вече е образувано дело със съдия докладчик Стоян Михов. В мотивите си вече отстраненият шеф посочва, че при Банев са налице данни за трайна позитивна промяна. Той е изчислил и че с изтърпяното в предварителния арест и работата в затвора, Брендо е лежал половината от присъдата си. Тези мотиви ще са обект на разпоредената от министъра в оставка Георги Георгиев проверка. Разследващите работят по версията за убийство, след като телата на трима мъже бяха открити край бившата хижа Петрохан. Сградата е опожарена. Репортаж от Николай Христов. Към момента няма очевидци на станалото, а хижата е стопанисвана от частно лице. Това обясни старши комисар Тихомир Ценов, директор на областната дирекция на МВР София. В дежурната част на областна дирекция на МВР София е подаден сигнал чрез телефон 112 за опожарена хижа в землището на село Гинци. Малко разстояние от нея са открити 3 безжизнени трупа на лица от мъжки пол. Окръжният прокурор на София Христина Лучова допълни. Трудно достъпно място се намира самата хижа в гориста местност, така че дали е имало или не, това тепърва ще се установяват за изстрели. Вероятно през утрешния ден ще бъде извършен и втори оглед на мястото на инцидент. За новините Николай Христов.